масата ти, дрегите, нали, и гави, други повече играеха още много да разбираш. Днес и аз в началото трябваше да ходя с нея, защото майка ми не ходила с нея. И децата така дори се занимава и играе само. Обаче аз не обръщам внимание. Тя се следвата да отстрема и тя минава по край. Но аз не закачам. Няма да играе, занимава се с други неща. Викам колко да се може да се откъсва от мен, да свири. Да, вече средните клетки. Аз излизах без да съм там, трябва съвсем вече да се отпускам, да се случва. И аз много харесах да си. На тях как съм така прави. Всичко без музика. Без ничките, просто не се да играм и да давам вече. Казах, трябва въпреки, че патенца, разни човечета, както по-следни, само че вече си такова. И аз правя разни техники за това. Тя се ме наблюдава. И аз рисувам тя ги